В следващите минути ще ви запознаем с няколко младежи, които участваха по програма за културен обмен между България и Португалия. Това са ученици от 164-та испанска езикова гимназия в столицата, както и ученици от средното училище в град Амадора, Португалия. Те ще ни разкажат повече за уникалния екологичен проект, в който участват. Имам удоволствието да ви представя Мартин Владимиров и Мария Савова от 11-ти Д клас на 164-та испанска езикова гимназия Мигел де Сервантес. Поводът за тяхното гостуване тук в България е програмата Коменски, която се развива в столицата, но също така и в Португалия. Повече подробности сега от нашите гости. Здравейте и добре дошли при нас. Здравейте! Имаме удоволствието при нас да ни гостуват също и двама португалци, Ана Афонсо и Родриго Бернардо от школа секундария де Амадора или средно училище в Амадора, които са партньори по този въпросен проект. Но нека да разкажем първо подробности как премина самия проект в Португалия, какви са вашите впечатления накратко. В Португалия смятам, че проектът премина много успешно. Опознахме много добре португалците, сприятелихме се, опознахме и португалската култура. Също така там разглеждахме електроцентрала, най-голямото поле с слънчеви панели. Който е в Европа всъщност най-голямото. Да, вятърна енергия, плюсове, минуси. Разбрахме кое е полезното, кое е вредно. Вятърната енергия определено не е полезна, въпреки че е най-използваната, защото тя предизвиква на хората, които живеят в околността, предизвиква главоболие, неразположение, също така пречи на полета на птиците, а от най-полезните енергии е слънчевата енергия, разбира се. Тъй като в Португалия е доста топло и там имат голяма възможност да използват този вид енергия, но като цяло там разполагат с всякакъв вид енергия, водна, слънчева, абсолютно всякакъв. Огън, земя, въздух и вода, това бяха четирите сили, които бяха част от вашия проект, който бе озаглавен ЗОВ. Защо? Каква беше целта? Според мен целта на този проект е да призовем хората да използват по-чиста енергия, която да не замърсява околната среда и да не пречи на живота на хората, а напротив да им помага. Мисля, че това е нашата цел. Да намерим алтернативни източници на енергия, които могат да се използват така успешно, както в момента се използва, като например петрол и всякакви такива неща, които замърсяват доста природата. Как се развива този културен обмен тук в България, заедно с вашите португалски гости? Развива се наистина много добре. Смятам, че те са доволни. Харесва им България. Да, по-различно от там, но на всички им харесва общо. Не им харесва, да. Начинът на живот определено е различен при нас в България. Те са много по-спокойни и живеят. Да. Един вид по-спокойни. Ние винаги сме по-забързани. Бързаме с някъде, ядосваме се, нервираме се. Те не са така. И с климата, природата е много по-различна, отколкото е там. Португалците са доста топли хора. Те много добре ни приеха като част семейството. Правихме всичко заедно. В тяхното училище също ни приеха много добре. Всички ни се радваха, искаха да се запознаят с нас. Малко по-различно отколкото тук, защото явно са по-отворени от... Да, и там някакси дистанцията между ученика и учителя е много скъсена. Те са много близки като най-добри приятели си, докато тук ние малко по-с респект гледаме на учителя. Какво е мястото на екологията в техния начин на образование? В техните програми забелязахте ли някакви особености? Да, акцентира се като цяло в тяхното образование, имат много проучвания, правят и практика, имат практика, докато ние сме повече с теория. Теоретичната част, да. Наблягаме много на тази теоретична част и това се вижда в момента, в който трябва да правим, както например онзи ден трябваше да построим екологично селище. Чисто селище. Трябваше да направим макет. И те много бързо се организираха и веднага направиха. Ние малко се позабавихме, но и ние се включихме, естествено. Добре, но можем ли да открием някакви близки черти между българите и португалците? Да, те са много топли хора, гостоприемни. Мисля, че българите също притежават тази характеристика. Да, ние успяваме да се впишем. Да. Дори ги помислиха за българи вчера в Мелник. Казват, че португалците са тъжни хора. Или това според мен въобще не е така. Забавляваме се като цяло, не само относно проекта. Кои са местата, които посетихте тук в България и в каква връзка беше вашето посещение по проекта? Посетихме една водна електроцентрала в Искър, която всъщност е новичка, сравнително нова, ВЕЦ Искър. Там много им хареса, защото беше направено по един европейски начин, не от старите видове централи. Отвън беше направено много красиво парк. Това беше относно водната енергия. Бяхме в Мелник, минахме и покрай Рупите, където е бил кратер на вулкан. И надяхме, че им беше доста интересно. Да, впечатли, защото имаше много топла вода там. Да. Отиваме на планетариума в Ямбол. На другия ден сме в Несебър. Тоест, вие съчетавате нещо като туризъм с културата? Да, двете неща. Точно така, защото те все пак искат да опознаят културата. Какви са очакванията ви от тук нататък? Какво ще се случи след този проект по програма Коменски? Надяваме се да си запазим контактите с португалците, да продължаваме... Да не е последния път, който ще се видим определено. Нито тук на наша земя, нито там в Португалия.
да се виждаме и да не забравяме все пак екологичните теми. Да. Какво е необходимо, за да живеем по-екосъобразно? Ресурси като цяло и доста инвестиране най-вероятно. И съзнание на хората, това е най-важното. Проучвания, ресурси. Ще продължим нашата ефирна среща с специалните ни гости в студиото само след малко. A cantar é que te deixas levar, a cantar, tantas vezes enganada te vi. Ai, Lisboa, quem te dera estar segura que o teu canto é sem mistura e nasce mesmo de ti. Lenço branco, perdeste-te no cais, pensaste nunca mais, disseram-te até quando. A cantar fizeram-te calar a dor que para dentro ia chorando. Tanta vez quiseste desistir e vimos-te partir sem norte. A cantar fizeram-te rimar a sorte que te davam como a sorte. A cantar é que te deixas levar, a cantar, tantas vezes enganada te vi. Ai, Lisboa, quem te dera estar segura que o teu canto é sem mistura e nasce mesmo de ti. Tanta vez para te enganar a fome usaram o teu nome nas marchas da avenida. A cantar puseram-te a marchar enquanto ias cantando distraída. A cantar deixaram-te sonhar enquanto foi sonhar à toa. A meu ver fizeram-te esquecer a verdadeira marcha de Lisboa. A cantar é que te deixas levar, a cantar, tantas vezes enganada te vi. Ai, Lisboa, quem te dera estar segura que o teu canto é sem mistura e nasce mesmo de ti. Ai, Lisboa, quem te dera estar segura que o teu canto é sem mistura e nasce mesmo de ti. A cantar é que te deixas levar, a cantar, tantas vezes enganada te vi. Ai, Lisboa, quem te dera estar segura que o teu canto é sem mistura и nasce mesmo de ti. Днес сме се отправили на пътешествие към един град в Португалия, който се намира съвсем близо до столицата, но предлага спокойствие и уют. Той се нарича Амадора. В следващите минути, с помощта на учениците Ана Алфонсо и Родриго Бернардо, ще отпътуваме именно към този град, за да се запознаем с него. Припомням ви, че Ана и Родриго гостуваха в България по повод екологичния проект "Да овладеем стихиите – земя, огън, вода, въздух, зов за живот", в който партнира Испанската гимназия в София. Отправяме се към Амадора, петият по население град в Португалия, с помощта на Ана и Родриго. Амадора е разположена в периферията на община Лисабон. Градчето е преди всичко образователен център. Когато хората посещават Лисабон, не се досещат често за Амадора. Селището е разположено съвсем близо до столицата и разстоянието се взема за 15 минути с автомобил. Кои са забележителностите, които можем да открием в Амадора? Игрежа Матриш, която се намира близо до средното училище в града. Това е главният католически храм, отговарящ за църквите в
в общината, които са на негово подчинение. За разлика от църквите в България, нашата игрежа Матриш е съвременна и не разполага с стенописи по стените, а само върху вътрешните сводове. В самата църква често се излагат мощи на светци. Другото интересно място в Амадора е Военната академия на Португалия, както и Театралната академия, която е частно учебно заведение. Там са завършили някои от най-известните ни актьори. Близо до гарата е разположен парка на града Монсанто. Днес той е обновен и привлича все повече туристи. Има добре поддържани алеи и езеро в центъра на парковото пространство. Там гражданите и гостите на Амадора могат спокойно да отдъхнат и да се насладят на природата. Щом Амадора е образователно средище, какво преподават в средното училище във вашия град? Образованието е разделено в няколко профила. Например, изкуства, които дават възможност на младите хора да се изявяват в тази област. В училището има младежка театрална трупа. Другите профили са хуманитарни и естествени науки. Във всеки профил се преподават 6-7 предмета, като завършващите могат да изберат как да продължат обучението си в съответната насока в университета. Какъв е стандартът на живот в Амадора? По-евтино е, отколкото в Лисабон, тъй като се намира в периферията на столицата. Колко струва едно кафе в Амадора? 65 центимos. Цената е 65 евроцента. С каква традиция е известен вашият град? Dia 31 de dezembro. На 31 декември се прави маратонът на Свети Силвестър. Всички граждани на града се включват в надпреварата, като трябва да пробягат около 2-3 километра. Началото на тази традиция е поставено през 1935-36 година и е просъществувала до днес. Маратонът е организиран преди Нова година и символизира бягството от старото, ненужното, неприятното. От общината се предоставят бутилки вода и малък сандвич за участниците, но няма специална награда за победителя в надбягването. Това не е фестивал с типични облекла, каквито често се правят по същото време на други места в страната. Каква атракция биха могли да видят посетителите на Амадора? В града има специален фестивал, който се провежда в единственото кино, съществувало в Амадора. Мястото бе реконструирано и се превърна в театрална зала. Там се провеждат музикални, театрални и танцови спектакли по време на фестивала, който се нарича "Развлечения в Амадора" и се организира през лятото. Не можем да пропуснем още една забележителност в нашия град. Това е най-големият акведукт в Португалия. Той е построен от римляните, но се използва до днес. Акведуктът преминава през Амадора, през Лисабон и достига до няколко областни центъра. Накрая, защо българите трябва да посетят Амадора? Какво да очакват? Можете да гостувате в града ни и да видите всичко това, за което ви разказахме. Най-важното обаче е, че Амадора е в абсолютен контраст с Лисабон, въпреки че се намира близо до португалската столица. Тук няма да видите забързани хора или интензивен трафик. Напротив, жителите са гостоприемни и градът предлага прекрасни условия за туризъм и разходки. Какво да вземем със себе си преди да се отправим към вашия град? Фотоапарат и много радостно и щастливо настроение. Запознахме и днес с учениците от Испанската езикова гимназия в столицата и учениците от средното училище в Амадора, Португалия, които участваха в проекта "Да овладеем стихиите земя, огън, вода, въздух, зов за живот".